Бих искал да ви дам още един много ценен принцип, който намираме в книгата на Притчи, преди да завърша с нея да се насоча към други текстове. Бих искал да ви прочета 8 и 9 стих на 300-та притча. Това е текст, казан към края на притчите. 300-та притча, 8 и 9 стих. Или по-скоро от 7 до 9. Две неща прося от Тебе, о Господи, не ми ги отказвай преди да умра. Отдалечи от мене измамата и лъжата, не ми давай нито сиромашия, нито богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада. Да не би като се преситя да се отрека от Тебе и да кажа кой е Господ, или да не би да осиромашея и да открадна и да употребя скверно името на моя Бог. Храни ме с хляба, който ми се пада. Това е нещото, което всъщност иска мъдреца в тая притча. Какво означава хляба, който ми се пада? Хляба, който ми се полага. Това няма да го намерите в Библията, това могат да ви го обяснат само еврейски равини. Аз съм го чел от тях. Това е част от еврейската култура, която е създала написани текстове, но има много повече, съдържа много повече в себе си от написаните текстове. От много древно време евреите вярват, че около Нова година, това е еврейската Рош Хашана, Бог решава индивидуалната издръжка на всеки за следващата година. Тоест Бог решава на кой какво му се пада. Българската поговорка така ти се пада, чували ли сте? С други думи, на нас ни се падат неща, които ние сме заслужили. Това е в български език, ние така си служиме с думата. Тоест, не само нещо, което случайно съм намерил, а нещо, което ми е отредено от някой друг, който знае моите нужди, знае моето състояние, знае какво на мен ми трябва. И всъщност псалмиста се моли, т.е. писателя на притчи се моли Бог нито да му даде бедност, да не би той да открадне, защото бедният човек много често в отчаянието си, за да нахрани себе си и децата си, би откраднал. Аз съвсем скоро говорих с един брат, който е излязъл от централния мъжки затвор тук в София, защото е бил толкова гладен миналата зима, че е разбил един магазин за хранителни стоки, нахранил се и си е легнал вътре и заспал на топло. И сутринта, като идват хората, го сгащили там, из полиция, го заловили и лежал в затвора за взлом. Но отново разбирате, че бедността на един човек може да го накара да направи нещо, което е в разрез с морала му. Защото когато човек чувства, че умира, тогава спира да е морален. Нали? Така. Така се раждат революциите. Когато народът е много гладен, той спира да е морален и вече става жесток и оскотява. Нали? Става като животно. Но в същото време, човека, който пише този текст, казва, не ми дава и богатство, да не би да се забравя, да се забравя и тебе и да кажа кой е Господ. Всичко си имам. Кой е Господ? Така че, според този текст, те две неща, бедност и богатство, имат своите опасности и те са названи. Едната опасност е да спра да се движа по морални принципи, за да се нахраня, а другата е да се възгордея и сам да стана Бог на живота си. Така. Бедният става престъпник, богатия става ужасен егоист. Самозабравил се егоист. Това са греховете на тези две крайности. Но отново тук въпроса, или по-скоро молитвата, дай ми хляба, който ми се полага, изисква разсъждения. Ако Бог наистина решава за мене, за годината или за целия ми живот, нещо, което ми се полага, на каква основа решава Той какво ми се полага? Притчи няма да ти го кажат, но аз ви давам един синтез на цялото писание, както аз го разбирам и това, което на мен ми е дошло на ум. Може да изпускам нещо, не ми се сърдете за това, което изпускам, радвайте се за това, което не съм изпуснал. Така, първа причина, която определя какво на мен ми се полага, а не на теб. Реалните човешки нужди.
Учителите на вярата и на просперитета винаги ще ви казват, че Бог не се движи от нужда, а от вяра. Тоест, това, което ще задвижи Бога, не е моята нужда, а моята вяра. Чуда се, как тогава Бог се грижи за гаргите, за които говори Исус в Евангелието, и за цветята, които храни, които пои, на които дава прелестни дрехи, при условие, че те нямат никаква вяра в Него. Сега, това е алегория, разбирате ме правилно. Но искам да ви кажа, преди Бог да създаде света, Бог е знаел какви ще са нуждите на всичко в света и е направил нещо, което да удовлетворява нуждите. Нуждата на човека не е без значение за Бога, който е снабдител. Нали? Така че, нуждата на човека е много важен момент в богочовешкото отношение. Исус дава за пример, казах ви, птиците, които нито женат, нито тъчат и така нататък, за които Бог се грижи. И там в този текст казва след малко, когато влезе в Новия Завет, ще ви дам точната препратка, казва така: ако Той за тях се грижи, колко повече за вас, които сте много по-скъпи за Бога, за Бог Отец. Значи, моите нужди са важни за Бога, както нуждите на едно дете са важни за родителя. Аз сам съм станал родител, но нуждите ми все още са проблем за моите родители или грижа за моите родители. Аз завинаги си оставам тяхно дете. И те от време на време срещат ме, виждат, че съм щастлив, че съм добре, но пак ме питат, имаш ли нужда от нещо? Ако имаш нужда? Тоест, снабдяването на нуждата е една базисна основа, на която ние може да стъпиме. Между другото, на същия хляб дай ми днес. Какво е обусловено? От какво е обусловена тая молитва? От нужда или от вяра? От вяра в това, че имам нужда. Която Бог може да ми снабди, но хляба е ежедневна нужда. Ежедневна нужда. Така. Бог знае нуждите на всеки човек. Сега, има разлика между нужда на човека и желание на човека. Много често молитвите ни са свързани с наши желания, но не с наша нужда. Нали? Аз често казвам в църквата, в която пастирувам, че винаги мога да осигуря, да осигуря филия с мед на моето дете, но не винаги сладолет. За съжаление, съвременните християни се молят така: дай ни днес на същия сладолет. И се чудят, защо Бог не им отговаря. Така. Така, втора ситуация, която определя какво ми се полага. Или втора причина Бог да прецени за мен едно, за тебе друго. Тоест, какво на мен ми се полага, какво на тебе. Исканията. Искания. Молитви за снабдяване на някаква нужда. Както казах, децата ми имат базисни нужди, но от време на време искат сладолет. И докато даването на хляб е ежедневен принцип, то сладоледа не е ежедневие в моя дом. Във вашия може да е. Така. Но ако аз питам децата ми, или по-скоро позволявам на моите деца да решават какво ядеме сутрин, обед и вечер, винаги е сладолет. Така, има един момент, в който Исус казва: вие, които сте зли, давате добри неща на децата си. Ако детето ти иска, примерно, хляб, ще му дадеш ли камък? Нали? И казва: вие, които сте зли, давате добри неща на децата си, колко повече вашия небесен Отец. И от тук Исус ще въведе в Евангелието не само нашата нужда, като нещо, което е значимо за Бога, но и нашето искане. И затова Исус ще ни каже: искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Сега, колко време ще го търсиме, не е уточнено, само да кажа. И колко време ще чукаме, също не е казано. Но е казано: чукай и само ако чукаш, ще има възможност да ти се отвори. Иначе ако не чукаш, никой няма да знае, че стоиш пред вратата. Тоест Бог приема заявки, но отново, понеже е Бог, Той си задържа правото да не удовлетвори това искане.
Отново, има хора, които са по-амбициозни в живота и искат повече. Има други, които казват, на мен това ми е достатъчно. И си преценяват докъде. Нали? След това, третия фактор. Достоинствата на човека, които Бог определя по неговите добродетели. Достоинството на човека. Кой си ти? Кое е достойно в тебе? А това са добродетелите. Онези неща, които имаме и в Стария, особено пък в Новия Завет. Правенето на добро. Щедрост. Милост. Търпение. Простителност. Благост. Неща, които са плод на духа. Това ние наричаме добродетели. Павел го говори, Галатяни 2 глава. Това е плод на духа в нас. Това са духовни плодове от духовния човек. Така. На един по-духовен човек му се полага по-голяма мярка блага. Ще ви кажа защо. Защото той ще се умее да ги задържи, да ги сподели и да ги преумножи. В този смисъл, от гледна точка на Бога, повече блага заслужават по-духовните. Защото те могат да ги поемат, могат да ги понесат, без да се отклонят от Бога. След това, Бог преценява мярката, до която сме достигнали, мярката на духовност и това колко може да ни даде така, че да го понесеме, без това да ни отдалечи от Бога. Отново, Бог е този, който преценява нашия духовен ръст, мярката, до която сме достигнали, и колко можем да понесеме, без това да ни отдалечи от Бога. И накрая, благата от живота или хляба, който ни се полага, а само да уточня, че за евреина хляба е символ на целия живот и всички блага, които се съдържат в живота. Хляба е символ на целия живот. На доброто, с което аз се храня. Без значение какво. Здраве ли е, успех в работата ли е, материални неща в дома ли е, каквото и да е нещо свързано с самия живот, хляба го символизира, съдържа го в себе си. И затова молитвата е на същия хляб, дай ни днес. Тоест има базисни нужди, които Бог трябва да задоволи на човек, за да може човека да живее нормално. Та, всъщност, последното нещо е награда за труда на човека. Бог обича да възнаграждава трудолюбието. И в този смисъл, според Библията, благословението на Бога е върху труда на човека. Бог благославя трудещите си. От кора до кора Библията ще ви кажа едно и също. Който не работи, не заслужава да яде, казва апостол Павел. Не заслужава. Ама чакай, аз имам вяра. Който не работи, не заслужава да яде. Така, само да ви кажа, пак отваряме една скоба. В най-ранната християнска книга, която е написана извън Библията, която днес сме намерили, е достигнала до нас, написана е някъде около 70-та година, 80-та година, това десетилетие или тези десетилетия, вероятно преди унищожаването на храма, който е бил 70-та година след Христа и съхранява идеята за това как са се организирали ранните църкви. Книгата се казва Дидахи, запишете си името, може да намерите в интернет, преведена на български, тя е изключително кратка, няколко глави с по 5-10 стиха. Дидахи или учението на 12-те апостола. Там в учението на 12-те апостола, в един наръчник за църквите, се дават инструкции за това как да се разпознава лъжлив от истински пророк. Това съм го казвал и на други места, за някои от вас може да е повторение, но за онези, които го чуват за първи път, би било интересно. Та в тази книга, която е написана преди края на първи век, още първоапостолите са били живи, пише така. Ако в дома ти дойде човек и твърди, че е пророк, приеми го в дома си.
Но нека не остава повече от 3 дни. Ако иска да остане повече от 3 дни, лъже пророк. Следващ начин да разпознаем лъже пророците. Ако един пророк ти каже, Господ казва да направим трапеза за угощение на бедните, истински пророки. Но ако той ти каже да направим трапеза, на която да седнем и да ядеме, лъже пророк. Така, има куп други обяснения, аз само ви давам предвкус, за да възбуди у вас интерес. Древната църква е преценявала лъже пророка не по истинността на посланието му, а по живота, с който той илюстрира нещото, което говори. Това ще го запомним ли днес? Това е много важен момент. Лъже пророка не е човека, който говори лъжи, а човека, който говори истини, но за тях поставя един лъжлив живот, едни лъжливи претенции, амбиции и нужди, които той иска да си задоволи. Някои хора говорят добри неща. Окей. Само, че не си заслужава да ги слушате. Какво като говорят истини? Храни ме с хляба, който ми се полага. Реални нужди, искания за допълнителни неща, достоинствата на човека, добродетелите, мярката на духовност, до която съм достигнал, т.е. кое е нещо, което аз мога да понеса, без то да ме отдалечи от Бога и накрая награда за труда ми. Нещо, което идва в резултат на труда. Бог е той, който гарантира плодородието. Дори Павел казва, ние сме, които сеем, ние сме, които поливаме, но Бог е, който прави да расте. С други думи, в Стария Завет Бог е гарантирал растежа. Щупи се от засяване, щупи се от поливане, щупи се от пръскане, щупи се от уране и от пръскане на пестициди. Ако Бог не направи то да расте, нищо няма да получиш. И в този смисъл, храни ме с хляба, който ми се полага, означава дай ми плод от труда ми. Дай ми плод, направи го да расте. Така. Преминавам по-нататък. Еклесиаст. Отново традиция на мъдрост. Книгата на Еклесиаст. Тук ви давам няколко неща, които извличаме от книгата. Първо, според Еклесиаст, който вероятно е Соломон, най-мъдрия и най-богатия човек в древността, в Стария Завет при всички случаи. Първото нещо, което разбираме е това, че богатството е суета и гонене на вятър. Втора глава от 1 до 11 стих. Втора глава, 1 до 11 стих. Богатството е суета и гонене на вятър. Виж, ти може да дадеш религиозно обоснование или религиозна причина на желанието ти да просперираш. Може да си кажеш, ами аз съм Божий син, трябва да имам, що да нямам, що да съм в лишение. След това може да си кажеш, аз искам да спечеля и всичко, дето го имам, ще го дам за служения. Чудесна причина да спечелиш. Но някакси повечето хора забравят в процеса, че са обещавали такова нещо. Но както и де, Соломон казва, и той го казва от гледната точка на забогателя, а не от гледната точка на искащия да стане богат. Нали? Той казва, това е абсолютна суета и гонене на вятър. Няма смисъл да гоните вятъра, никога няма да го ловите. И обяснява, какво си направил, какво си насадил, какво си построил, колко слуги има, па колко слуги не има, па гледал как хората се мъчат, как работят, как се трудят и казва накрая всичко това да го имам. Няма смисъл. Искам да ви прочита един текст, който е интересен. Отново в книгата на Еклесиаст. 5 глава, 10 до 15 стих. Който обича среброто, на сребро не ще се насити. А между другото, това го казва Соломон, който направи среброто като камъните в Ерусалим. И пак казва, няма насита. Нито на богатството онзи, който обича печалбата. И това е суета. Когато се умножат благата, умножават се и онези, които ги ядат. С други думи. Те, на които ще трябва да плащаш данъци, те, на които ще трябва да плащаш такси, те, на които ще даваш комисионни,
те, които ще ти пазят богатството, те, които ще ти искат милостиня и така нататък. Умножават се онея, които ядат богатството. И каква полза има за притежателя им, освен да ги гледа с очите си? Така. Сънят на работника е сладък и малко да е ял и много, а пресищането на богатия не го оставя да спи. Тежко зло видях под слънцето, богатство пазено от притежателя му за негова вреда, и това богатство се изгубва чрез злочестина и не оставя нищо в ръката на сина, който е родил. Ето ви един текст, който ви казва, че всъщност с увеличаването на имота и на богатството се увеличават безпокойства, увеличават се страхове, тревоги, нещо, което бедният човек няма, защото не притежава тези богатства, които трябва да опази и които му създават допълнително напрежение в живота. Втория принцип, който исках да ви дам, по-скоро третия. Първия беше богатството е суета. Втория, богатството увеличава скръбта, безпокойството, тревогите. Третото е доброто име е по-ценно от миро. Това вече ви го споменах. 7 глава, 1 стих. Тоест, според Еклисиаст, или ако да кажем това е Соломон, по-добре да говорят с респект за тебе, това ще прави по-богат, отколкото да притежава скъпо миро. Само да ви кажа, че мирото в този контекст е скъп парфюм. Мирото е нещо, с което хората са се помазвали, както ние се пръскаме с парфюм. Тоест, може да имаш изключително скъп парфюм, може да охаеш добре и всички да кажат Армани, Гучи, нали? Шанел 5. И да тръгнат като омагьосани след те, като котки след Валериан. Но, ако нямаш добро име, си беден човек. И обратно. Човек може да е беден, но ако има добро име, това е много по-ценно. Така, следващия принцип, който е най-важен за мен, е от мъдростта на Еклисиаст. Чета ви го от 9 глава. 9 глава, 11 стих, казва така. Обърнах се и видях под слънцето, че победата в надбягването не е дадено на бързите, нито боят на силните, нито хлябът на мъдрите, нито богатството на разумните, нито благоволението на изкусните майстори, но на всички се случва според времето и случая. Защото човек не знае кога ще му дойде часа, както рибите се улавят в жестоката мрежа и както птиците се улавят в примка, така се улавят човешките чада в бедите, които ги връхлитат внезапно. Така. В общи линии ние сме си подредили света и казваме, тук успяват тези по този принцип, по тези критерии. Най-бързия спечелва златен олимпийски медал в надбягването. Еклисиаст ви казва, няма такова нещо. На всеки се случват неща на случайен принцип. Това е текст в Слово Божие. Еклисиаст въвежда принципа на случайността. В това кой какво притежава и кой какъв е в живота. До този момент доминира идеята, че Бог е върховен, че Бог подрежда живота на човека, че има закон, по чието правила, ако се движим, ние ще получим едно или друго, ще бъдем благословени или ще ни бъде отказано. Идва в един момент един глас, който е в Божествената симфония на Откровението и казва, няма такива работи. Който се прави, че ги разбира тия работи, само се прави. Да ви дам текста. Това е 8 глава, 16 и 17 стих. Няма да го чета. 8 глава, 16 и 17 стих. В общи линии Еклисиаст казва, няма човек, който да го проумее това нещо. Аз съм доста умен, посветил съм целия си живот и не успях да го проумея. Ако вие го проумеете, само се правите, че сте го проумели. Никой не може да ви каже кое, как и какво е. С други думи, човек трябва да приеме идеята за относителност в живота. На всеки се случва според времето и случая. Сега, как да го хармонизираме с другите неща, нямам време да ви обясна. Но човек трябва да приеме с вяра, че някои неща просто нямат обяснение. Както и това, че човека е една единица в един социум, в едно общество, в
което има различни завихрения на чужди интереси, на влияния. Ние попадаме под слънце, под вода, под буря и природна, и човешка, и идеологическа, и религиозна. И в този смисъл няма гаранции, че като си умен ще имаш много пари. Няма гаранции, че ако си глупав, ще си винаги беден. Няма гаранции, че ако си хубав, ще се ожениш за хубав мъж. Няма гаранции, че ако си грозен, няма да имаш хубава жена. Няма гаранции, че ако се образоваш, най-добрата работа те чака тебе. Няма гаранции, че ако си благородник, няма да завършиш като просяк. Казва се, на всеки според времето и случая. Човек нито определя времето, нито определя случая. Нещата просто му се случват. И за някой може да е реална утеха, когато си зададат въпрос, защо съм беден? Отговор е, просто ми се случи. Да, защото ние винаги търсим отговорник. Отговорен, виновен. Аз ли съм виновен? Бойко ли е виновен? Цар Симеон ли е виновен? Това, че космосът е крив ли е виновен? Какво е виновно? Кой е виновен? Ние винаги търсим причината. Да го сграбчим за врата той, да му разкажем играта. Нали? Не, не, просто такива неща се случват, казва Еклесиаст. И в този случай се случи на тебе. Сори. Вижте, това също е Библия. Сега, евангелистите на просперитета ще кажат, да, ама Соломон говореше в момент, в който беше станал идолопоклонник и жените му бяха взели акъла. Е, не знам, само знам, че е в Библията. Тоест, човек не може да е винаги арогантен и да сметне, че вярата е някаква магическа формула за успех и че ако нещата не сработват, то нещо в конфигурацията не е наред. Съотношението на елементите. Или Бог не е достатъчно милостив, или аз нямам достатъчно вяра, или това, аз така, или онзи, иначе винаги искаме всичко да подредиме разумно, само че идва момент, в който човек удря тавана и казва, абе, това дето го каза, може и да е така, може и въобще да не е така. Но искам да ви кажа, че само мъдрият човек може да ви каже, това дето ви го казвам, може и да не е така. Онзи, който проповядва арогантно, като че ли няма друга алтернатива, просто се прави, че разбира. И знаете ли защо му вярвате вие? Защо ние сме склонни да вярваме на такива човеци? Защото това, което той ни казва, ни се иска да е така. Ето обяснявам ви защо учението на просперитета ще просперира до края на света. Защото то е учение, което се вярва от онези, на които им се иска да е така. А дали е така? Това е друг въпрос. Няколко думи за пророците и какво отношение те са имали към цялата ситуация. Бедни и богати. За отношението на пророците към бедните и богатите мога да ви изнеса цял семинар и за съжаление времето ме притиска ужасно. Искам само да обобщя с няколко неща. Какво е отношението на пророците към бедните? Повечето пророци, с много малки изключения, са били бедни. И тяхната бедност е била избрана бедност. Някои от пророците, като Елисей, например, са могли да бъдат изключително богати, защото само едно отгатване на стратегията на враговете означава, че царя може да ме позлати, да ми даде половината от царството. А се казва, че Елисей постоянно казваше на Израилевия цар по кой път ще мине сирийската армия. Разбираме го това нещо, нали? Но отново, хората като Елисей са били толкова духовни, толкова отдадени на Божественото, че тях не ги е блазнило какво някой може да им даде. И те са презирали подобни неща. Живели са в изключителна бедност и изключителна оскъдност, защото те са отдали живота си на търсене на Бога, а другото нещо ги е откланяло. Откланяло ума им. Но като цяло, пророците твърдят, че наличието на твърде бедни хора и твърде богати хора е социална несправедливост, която трябва да се поправя. Затова техният основен фокус е бил това, кои са нещата, които създават несправедливи принципи, несправедливи системи, които свръхобогатяват едни, а свръхобедняват други.
Независимо дали става въпрос за политически механизми и закони, дали става въпрос за религиозни механизми и закони, пророците са търсили онези неща, които разединяват народа и не позволяват хората да имат нормално, колкото им е достатъчно. Никой от пророците не е говорил за равенство и братство, освен тяхната идеализирана представа за времето, в което ще дойде Месия. Нали? Но до този момент те са разбирали, че ще има класи. Обаче пророците не са могли да толерират класови несъответствия, класови несправедливости, експлоатацията на едни или това, че те биват експлоатирани и това, че някой експлоатира някого. Те са се възмущавали от неправедното богатство. Казахме, когато това богатство не ти е дадено като резултат от твоя труд и от твоята мъдрост, когато е взето от някой насилствено, чрез измама, чрез подкуп, чрез убийство, това е греховно. Например, първата глава на пророк Исаия дава да се разбере, че нещата в Юда съвсем не са добре и това, че животни блеят в храма, не удовлетворява Бога. Тамяна, празниците, новолунията, пасхите, всички тези неща са отвратителни на Бога, когато в народа няма справедливост. Няма възможност за всеки да живее нормално. Там казва, ръцете ви са изцапани с кръв, пътищата ви са нечестиви. Даже нарича народа князе Содомски и царе Гоморски. Тоест, това е изключително обидно за евреите. Нали? Така, фактически пророците се идентифицират със слабите, утешават слабите и бедните в своите проповеди и изобличават и критикуват богатите. Това ще го виждаме да се засилва все повече, приближавайки към Новия Завет. Фактически, основното послание на пророците е отеха към бедните и предупреждения към богатите.